където съм табелката на 5. Днес ще играем тази игра, която се казва Assassin's Creed. Играя заради моя приятел ChubeBG. Ние с него ще отговорихме да играе, да види дали има пистолети в тази игра и да ви я покажа. И ако ви хареса, мога да направя още епизоди. И ще ви кажа на нещо. Във всяка събота и неделя ще има по 2 епизода, а пък когато е делят ще се качвам по един епизод. Трябва само да се оправя звука. Options, аудио, не можем. Така, трябва да намалим звука. Поток. Ето ги пушките. Как се не хвърляте да забравиш. Оп. Сега тук имаме да изпълняваме мисии. Ще ги скипнем, разбира се. И тук като го задържам, продължително се скипва, ако никой не знае. How did you manage that? Did you forget, sir? My commission is with General Braddock. When I'm not attending to you, of course. Опа, ай по-бързо да е. Съдно ще думаш, ще трябва докато почне. Айде. Pitcairn, you fool! Your acts are treacherous. Give me one good reason. I shouldn't kill you right now. Ако ще качвам клипове сигурно на тази игра. Were you planning to announce yourself? Просто това, този епизод специално снимам заради него. Well, that didn't go. Трябва само да... What are you planning? To steal Master Pitcairn. What? You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end. Тук трябва да слушам. Какво стана? Вие ще не трябва да ги брум. Добре. What are you planning? To steal Master Pitcairn. Как ще трябва да ги послушам? You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end. What are you planning? To steal Master Pitcairn. What? Тя искам само да контролите. You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end. Да, бе, Его. Всичко трябва да се влиза. Ето го оръжието. Ето. Пише. Там на меча. Let the firm of Blake Keys pursue your legal satisfaction. Where's Brabston Marlborough? No. Its residents are too content. Their homes are nice, their days untroubled. One of Lynn or Ship Street. Those fresh around are often soon in dire straits. More likely to seize upon an opportunity to fatten their purse and feed their Има играта в момента аз съм направо 4%, но тя колкото по-напреде отиваш, колкото по-процент правиш,
толкова повече емисии, толкова с по-малко мисли да изпълняваше толкова повече интересни става играта с по-малко мисии, с по-малко с по-малко такива мисии за разузнаване, ще има повече битки и надявам играта да ви хареса. И мисля в момента малко да посмум и след това да спра. Да, в момента играта точно в този момент да не е интересна, тъй че мога да снимам втори епизод, защото не знам, да, в тази смисъл наистина не е най-интересните, но има интересни мисли. Например, аз с тази игра играя не много време и аз на мисля, ето стреляш с пушки, с оръжията се, караш се бъдат едни, но тогава още не бях сигурен, тогава още не бях да се заложа с него. Трябва да късна. Хайде по-бързо. Сега да се тук при този синия. Опа. Само засейват нещата много на... Костал да е. Сега ще бием! Така. Сега ще казвам да е. Като отпускате продължително и се отбранявате. Айде бе, да се убият. Да се мушим. Къде да правя? Аз трябва да се приличим да използвам пушката, ако може да играта. Айде ти спирате ме гонят. Айде нападе. Да, ще добрим докато ще гоним кръста. Хайде. Да! И така мога да направя пуската едно. Трябва да се разгледам с него и има да се върши. Сега този го обираме да му вземем нещата, парите. Ето с тука. Да го убиваме направо да се свърша. Сега какво трябва да правим? Кое не трябва да скачим? Айде, скачим се. Скачим се. Сега къде отиваме? Пас върхме. Трябва да се качваме на коня. Трябва да се вземем да качваме. Опа, долу. Айде по-бързо се движи, бе.
Тази игра на мен ми харесва и искам да докажа, че е хубава. Заради това мисля, ще направя този епизод, ще направя още един епизод, ще видя как ще се протекат нещата и мога да направя поредичка на тази игра. Ако трябва да правим... Ще стреляме с... ти се казва. Сега ти си ги стреляме. Чакай стрелям. Айде! Трябва да убим някой. Вижте как се стреля. Айде, видях ма. Не съм видел. Аха, как сме точни. Видях ма. Зареждай. Стреляй с патрона. Аз съм убият. Трябва да защитим. Какво стана, бе? Видях ли, че може да се стреля? О, не съм скирахме. Айде сме убили някой да може... How many men we might expect? The nature of the the defense. Как може да се случи? Ето, че има моменти, които се стрелят с... You must be rather important to him if you're giving your own escort. И интересна играта. Ето, чуш, ти убеге, виж, има и пушки. No. Let Jonathan and Thomas take care of it. As you wish. Има тази игра също мултиплеер, но... I wish you'd trust us. Този мултиплеер не знам как се използва. So be it. Аз след тази мисля да направим и да свършим епизода. И да. Както казах, всяка събота неделя ще се потруди да качвам по 2 епизода на ден, а делните дни ще качвам по един епизод. Но по-нататък, като се събира повече абонати, като се развия повече, мога да качвам и почти всеки ден по 2 епизода. Тоест събота неделя мога да качвам по 3-4, но едва ли. И скоро няма да стане. Engage the enemy! Трябва да правим да... Аз го карам! Много интересно. Не би да го карам и... Не го карам. Не знам. Айде да повторим. Не го карам и... Goddamn dogs! Let no man reach us! Не карам и ни. On your guard! Come here. Of course. Only say the word and I'll cut them down. Engage the enemy! All clear! Реагирай! Сега съм да убит, сигурен съм. Пивото някакъв робили са сигурно. Това от нас каква е? Къде? Колко пълно се движим. Виж, че ничего ще се разхване, бе. Така. Ще и готвим съм, бе. Signal when you're ready to strike. Аз трябва съм сигурен. Тука. Точно. Аз ще трябва такова оръжие, бе. Не. Вижте се стави. Ще изгледам. Сега трябва да има тук, да ставам нещо, което интересува. Трябва да хвана. Тук трябва да знаете ли. Або... Къде трябва да си? О, солидарно робите.
Значи сме добрите. Така да те разбирам. Нищо къде ще направи. Signal when you're ready to strike. Значи ще напред да види. Там. Там ще най-близко. Разбирам. Тя... Разбрах какво трябва да правим. Трябва да ги освободим тези секунди на видео. Видя ли са? Аз ще да пробвам още веднъж да спирам епизода, защото... Трябва да бим генерала. Вие генерали виждате. Ой, го генерал. Ще ме убият. И той не трябва да правим. Какво трябва да правим, бе? Трябва да мисля, те нищо не реагират. Така. Последен път. Там се ходи за да си. Сигурно трябва да предадим до кораба. Я да знам. Да плуваме. Това не е просто. Айде сме се. Не съди! Убиха ма! Трябва да следим до нещо там, да бъдем с тях. Сигурно. Айде, бъдейте. Аз ще чуди за епизода. Следващия епизод ще продължим там, където стигнем сега. Просто сега не ми се продължава. Заради това ще спрем епизода, надявам се да ви е харесал. Оставете ми лайк, споделете с приятели. Subscribe един искам. Но аз ще subscribe. Arrived from London just last week, in fact. И това ще е за епизода. Довиждане, чао.